Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посетил на нас в 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Гърция продължава борбата с пожарите. На остров Родос определиха ситуацията като библейска катастрофа. Тежко става ситуацията и на Корфу. Евакуацията и на двата острова продължава. Високите температури и силният вятър затрудняват гасенето. Владяването на пожарите се извършва по суша и въздух, като гръцките огнеборци получават помощ от свои колеги от съседни държави. На много места се правят просеки и се използва насрещен огън. Кадри, заснети от турски самолет, показват огромната площ на пожара на остров Родос. Българските пожарникари, които заминаха за да помогнат на гръцките си колеги в борбата с бедствието, ще бъдат пренасочени към южната част на страната. Това каза в денят започва главен инспектор Петър Петров. Според него, с всяка година пожарите стават все по-опасни. Ситуацията в всички части на Гърция леко по леко започва да се овладява. Както казах, има достатъчно техника и хора на терен, които да се справят с бушуващите пожари. Година пожарите в Гърция са все по-големи, както в Гърция, така и в България, така и в цяла Европа. Както го виждаме, разговарих с гръцките колеги, те също го потвърждават. И да, определено пожарите стават все по-големи, все по-отложни, времето се променя и ние ще трябва също да се напаснем към тези промени. А у нас кметът на кюстендилското село Катрище заплаши с гладна стачка. Причината е безводието, което мъчи населеното място за поредна година. Въпреки че в селото е обявен воден режим, дори и в малките часове на нощта по чешмите вода няма от месец. Кметът Васил Василев обяви, че ако до утре проблемът не бъде решен, ще спре да се храни, докато държавата не му обърне внимание. Аз се амбицирах на такава крайна мярка. Една сутрин ми се обаждат възрастни хора и плачат по телефона, че нямат вода от дълго време. И просто се почувствах, аз съм човека, който ги свързва хората с дадените институции. Местните кметове на малките населени места, те са по принцип за всичко. Обявено е режим, но точно когато трябва да имаме вода, също пак нямаме. Аз лично не съм пълнил удовлетворението, но хора казват, че водата е била годна за пиене, за готвене също. Силни бури и градушка в италианската провинция Монца. Жители на Десио са запечатали стихията на кадрите. Се вижда буквално пелена от ледени късове и ураганен вятър. Няма данни за пострадали хора. Нанесени са материални щети, има локални наводнения. Силна буря и в германската столица Берлин. Обилен дъжд наводни улиците в града и затрудни движението на метрото. Има много изпочупени дървета. Пожарната служба в профила си в Twitter определи ситуацията като извънредна. Все още се оценява степента на щетите, няма информация за пострадали. Войната в Украйна. За изминалите 24 часа руските сили са нанесли една ракетна атака, 72 авиационни удара и над 50 нападения с системи за залпов огън. Данните са на генералния щаб в Киев. През нощта беше обявена въздушна тревога в над 10 украински области. За шести път този месец с дронове беше атакуван Киев. Към момента няма данни за жертви и ранени. Според Москва, руските сили са отразили най-малко 10 атаки на украинските сили в Краснолиманска област. Европа има капацитет да действа по-рационално от затварянето на граници за конкретни стоки. Това заяви президентът Володимир Зеленски в традиционното си обращение, като визира искането на няколко държави, сред които и България, за удължаване на забраната за внос на украинско зърно, която изтича на 15 септември до края на годината. Какво ще бъде времето у нас, ще ни каже след секунди Владимир Илиева. Още новини гледайте в 9. –
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.